За основател на духовата музика в село Садовец се счита Минко Николов в началото на 20-те години на миналият век. Липсват данни как бай Минко се е изучил да владее ноти, както и по какъв начин е събрал музиканти, но славата на Минковата музика се разнася из цяла България. Съставът на садовската духова музика по това време е бил изграден от тез кларинет, на който е свирил Дано Банчев, бе кларинет Христо Карабаджака, флигорна Минко Николов, Горан Иванов, Аспарух Пушков, баритон Васил Пенков, Георги Пенков, Лако Нечев, презраменен бе бас Нетко Пушков, малко барабанче Дядо Реджеп и голям барабан Иван Мечкаря. Минко Николов ръководи духовата музика до средата на 60-те години на миналият век. Тогава броят на музикантите нараства до там, че се разделя на два състава. През периода, в който Минко Николов е ръководител на духовата музика на село Садовец, тя взема участие в множество вечеринки, надсвирания с конкурсен характер, сватби, кръщанета, погребения и местни празници. По спомени на наследници, съставът на Николов взема участие на Дико Илиевите празници, които се провеждат през 60-те години на миналия век в град Монтана. Там духовата музика е удостоена с първа награда. Един от музикантите на Минко Николов е Васил Куртов, който като ученик получава двойка само по музика. След време получилият двойка става преподавател по медни духови инструменти на деца от Садовец и околните села. На едно тяхно участие пенсионираният учител отива да се запознае с ръководителят на талантливите деца. Когато вижда, че това е бившият негов ученик, получил двойка по музика, не може да повярва. Същият Васил Йолов Данов, известен като Куртов, след време предава знания на музикантите от третия духов състав на садовската музика. Това са Сефер и Лютви Арифатови, Стефан Николов, попрякор Оджата, флигорнист, Георги Колевски, най-талантливият, но се отказва в последствие. През 1966 година Васил Куртов се преселва заедно с семейството си в град Етрополе. Там работи до 1977 година и през този период създава духов оркестър в града, който се знае като Етрополска духова музика. С течение на времето по-голяма част от музикантите на Минковата музика остаряват и музиката търпи промени. На техните места идват нови попълнения. Ръководството на музиката поема Аспарух Пушков, попрякор Паро, който свирил на флигорна. В съставът на Паро Пушков влизат музикантите: дядо Нечо Мечкарски е с кларинет, Васил Койнарлийски бе кларинет, Христо Илиев Карабаджака бе кларинет, Горан Иванов Бостанджийски флигорна, Васил Пенков попрякор джанката баритон, брат му Георги Пенков попрякор джанката баритон, Лако Нечев баритон, Нетко Пушков бас, бай Иван Мечкаря топан, дядо Реджеп малко барабанче, Кунчо Ангелов аригата баритон, Кунчо Ангелов кути бе бас. Интересно е как се е заплащал след всяко участие. Ръководителят е вземал най-големия хонорар. След това са били нотно-грамотните музиканти, след тях слухарите и на последно място ударните инструменти.
В края на 60-те години и началото на 70-те на миналият век няколко от учениците на Васил Куртов сформират още една духова музика. В нея влизат учениците му дядо Нечо С кларинет, Христо Карабаджака Б кларинет, Денчо Фелчерски кларинет, Сефер Арифатов баритон, Кунчо Ангелов по прякор Аригата баритон, Лако Радковски баритон, Лютви Арифов флигорна, Стефан Оджата флигорна, Христо Куйнарлийски флигорна, дядо Арифат Б бас, голям барабан Иван Радоев и малко барабанче Мъни Османов. Така отделният състав се ръководи от Кунчо Ангелов по прякор Аригата, а след смъртта му ръководството на състава поема Сефер Арифов. През 1985 година Христо Карабаджака и дядо Нечо умират и на техните места застъпват синовете на Сефер Арифов, Лютви и Анаит, Петко Лаков Мушанов флигорнист и Кути на голям барабан Топан. Наред с двете духови музики в Садовец по това време съществува и джазов състав. Той е свирил на оркестрадата в парк Корея. В него влизат музикантите Денко Кръстев кларинет, Петър Пешев по прякор бимбо, тромпет, Лазар Пеев акордеон, Георги Ангелов акордеон, Иван Бойчинов Бойко вентил тромбон, Ангел Кунчев и сина му Кунчо Ангелов барабани, Лако Халов тромпет и Христо Стоилов тромпет. През 1970 година се основава и новия джазов състав Крипс. В него влизат Николай Денчев Николов китара, Милко Денчев Николов ритъм китара, Иван Горанов Иванов бас китара, Йото Граматиков китара и солист на състава, Спасчо Христов Илиев пани джаз бани, Петко Радоев петеля саксофон, Петър Денчев пеци китара, Веселин Дончев галето китара, Валентин Колев китара и Ксан Мусов китара. В началото на 80-те години на миналият век садовската духова музика взема участие в конкурси в град Оряхово, Глогово и Стамболово, където печелят първи награди. От първите оскъдни сведения за най-старата духова музика до първите години от 90-те години на миналият век, садовската духова музика придобива голяма популярност не само в родното село, но и в цяла Северна България. Големият интерес, който тя предизвиква, води до засилен интерес и от националните медии. Така, през 1985 година се излъчва предаването "Садовец свири и пее" по Българската национална телевизия, а през 1995 година и предаването "Насред село Тъпанбие", което е заснето изцяло в село Садовец с водеща Галя Асенова. В средата на 80-те години в състава на Паро Пушков взема участие и баритониста от Плевен Иван Тодоров. Този мъж е дядо на така известният сред новото поколение садовчани Владимир Иванов, солист, водач на баритоните в представителния гвардейски духов оркестър на Българската армия. В момента свири с литаковската духова музика с ръководител Дейвид Христов. Основателят на литаковската духова музика е местният жител Тодор Михайлов по прякор Рашковец, роден през далечната 1897 година. Той е бил военен музикант и е работил заедно с великия Дико Илиев. След отбиването на военната си служба, Тодор Михайлов се връща в село Литаково, където започва обучаването и сформирането на духова музика, която се превръща в символ на село Литаково.
Тя взема участие във всички местни културни празници, сватби, семейни тържества, събори и погребения. Заслужено се превръща и в гордост за село Литаково. Годините на прехода обаче се оказват пагубни за духовата музика в селото. Голяма част от музикантите вече не са сред живите, а други са в лошо здравословно състояние и не могат да продължат да свирят, а последователи няма. Така през 1992 година е залезът на старата литаковска духова музика. След 20 години, обаче през 2012 година, самоинициативата за възстановяване на оркестъра поема Дейвид Христов от село Литаково, който тогава е на крехката възраст от 15 години. Литаковската духова музика с ръководител Дейвид Христов се превръща в неизменна част от културния календар на общината. Ежегодно участва в традиционни събори, фестивали в цялата страна. Времето от 2012 година насам музикантите имат много награди зад гърба си. Участие в международни фестивали в Турция, в Полша, прегледи на ученически духови оркестри във Вършец, фестивал в Поморие, Оряхово, Берковица, Свищов и много други, откъдето имат завоювани много награди и статуетки, както и дипломи. В момента оркестърът наброява 12 души, които са напълно нотно грамотни. Свирят се маршове, валсове, хора, забавна музика и всичко характерно за една селска духова музика. Владимир Иванов, който винаги е проявявал интерес към историята за творчеството на садовските музиканти, попада на едно изпълнение, качено в социалната мрежа YouTube от внука на Христо Карабаджака на садовската духова музика, което е с времетраене 1 час и 45 минути. Владимир изважда нотите по партии за всички инструменти и заедно с литаковската духова музика възстановяват тези красиви мелодии и хора. Вдъхновени от красивата музика, по идея на Дейвид Христов, ръководителя на литаковската духова музика, и Владимир Иванов, двамата стават инициатори за днешното събитие.